Здравейте хора, това ще е един епизод на FIFA 16 на моя PlayStation. Тук с мен е Антонио, в момента снимаме от неговия телефон. Дека ми е джойстико. Дека тук. Играме за Германия. Да, Германия срещу Швеция. Имаме тук отпреща. Не. Няма да говорим много, защото може би няма да се чува. Само аз ще говоря. Ето. Така. Седи се на честно да ви кажа. Да. Сега се сетихме да... Снимаме. Да. Иначе трябваше да започнем нов матч, ма тъй като водиме... Каков фал, бе? Каков фал? Дуспа, бе? Изчекай малко. Да нагласа телефона. Абе. Това препозна. Слабаци. Изчекай, бе, пауза. Добре, хора, не знам дали така се гледа, но все пак Вижда сега да тичи. съжаляваме. Алабе! Аре! Алаба! Дейвид Алаба! Съжалявам, ако не се вижда. Ти така ще ти кажа, може да и така. Абе, знаем къде се прави финт, бе. Ей така, лоп. Аре, бе, подавай, бе. Пасвам. Лопа. Ето ме. Лопа. Трябва да ти камионе. Извинете, дами и господа, за този звук. Един камион минаваше и видяхте, тук трябваше да има фал. Клик! Тя са ти са потаните. Ма верно. Аз казах, че тя са... Тя тук ги подкупва, аз всеки отбор подкупва. Аз бе. Спокойно, бе. Ще пасна. Я искам само да те видя Пали! Я искам само да те видя открит. Напишете в коментарите дали искате и други игри на PlayStation-а. Какви ги вършиш? Най-яките. Да, ако искате Prince of Persia, Lego Marvel и такива. GTI. Да, и GTI. Съжаляваме, че не можем да ги направим по-дълги клиповете, но имаме проблеми. Клиповете не могат да се качат. Клиповете не могат да бъдат качени, защото са много дълги. Това е почва. 10-15 минути. Да. Той ще да. Ето я искам да вкарам. Нищо, че ги водиме с 1-0. Майста, те май направиха грешка. Огромна грешка. Ние я вкарахме. Ах. Бързо. Ай, какъв е то пас, бе? Малко сте надвиде. Дика съм бе. Ясно. Нема нищо. Далека се. Какво му не? Айде, бе! Не я лако ми. Да покажеш на хората, че знаеш. От и вчера те съм бил. Бе. Тук го ми вкара батика с метришки. С солари си. Кой знаеш, че не те слуша оттам? Или те слуша? Не знам. Не знаем. Не знаем. Абе! Ева ти да пиш подат, бе. Аре, бе! But who knows? Niet meer, but who knows? Ja, dat is Така че подава до края на полувремето.
До края на матча. Да, до края на матча, бай. Оти полувремето минало е. Мина. Не е минало полувремето. Виж коя, 63-та минута, първото по време е минало. Ние! Удри! Ай, стига де! Стига клопай. Престани, бе! Знаеш ли колко си досаден? Ми да знаеш. Бе, смени ми. Айде, бе, подаваш, бе. Подавам. Подаваш. Не. Минавам ги. Минавам ги. Дуф. Ай. Дека си. Центрировка. Пак съм ти. Айде, главата. Натискай ти от когато ти дойде. И това е кръг. Айде, де. Айде да смени. Земя. Утра дефенс. Jesus! Jesus, дами и господа. После ме, страни долу. Танк. Абе, я там съм бе танко. Това за малко. Тракерската. Давай. Една за всеки. И подавай. Подавай. Кто дава фал? Ти чак се разбра. Вече е 7 минути и 32 секунди. В 12:37 спираме клипа, дами и господа. Защото повече от това не може. Абе! Пас, ето ме горе, бе, ето ме. Марко Ройс! Ти шпагат не при това. Тичай! Води си я дълга. Подаваш! Минавам! Абе, подай, бе! Минаваш ги. Айде! Ма нема шанс да биеш, бе. А я имам. Вижте, какъв много отдал. Давай! Ама не се отвивай. Абе, ще преш, бе! Не си ти. Антонио, бе! Да те дера. Всичко ще дера. Я, че изкарвам само фалове. Да, беше много висока. Добре, дами и господа, след малко ще спираме клипа. Златен гол. Sometimes it makes you more attacking, sometimes more fearful, because once let
Така. Трябва да победиме. Трябва да победиме. Да победиме трябва. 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 Айде. Мамиш, мамиш. Взеха ми я. Не. Не. Абе, дека ми биеш, бе. Уй, яла куми. Не стига пъти играме златен гол. Златен гол. Абе, не я би, бе. На мачо, че я биеш така. Ама тук все се борим да оцелеем, знаеш ли? Давай! Фащаш! Ох! Не! Не! Браво! Добре, че имаме здрав вратар. Не знам че работиме. Абе! Дека на там, бе! Дека там че ми бие, бе! Да вкараме до дъпо времена. Приключваме матч. И кой че бие? Никой, равен са. Какво центрира? Не! Така. Дами и господа, това беше първото полувреме и след малко ще спираме клипа. 12 и 16. Дръж, бе! Ето! Ето!